Здравейте, казвам се Любомир Петков, зърнопроизводител от град Плевен. Землището ми се намира в село Ракита. Нужните фунгициди, които са с европейски норми, спазваме навсякъде, използваме за предпазване както на пшеница, така на царевица и слънчоглед. С нужните търговци, които предлагат абсолютно всякакви фунгициди за защита от болести, и агрономите, които са навсякъде, където може да имаме да предоставим информация от тях. Може би на 50% се доверяваме на такива платформи, по простата причина, защото платформите, които предоставят такава информация, са само на теория. Само на теория и не може да имаме доверие напълно, както примерно на един агроном, който обикаля с нас всички ниви и е наясно с всички болести, които всяка година са различни и се променят. От ерозия защитаваме поради с нужните обработки, които всяка година са еднакви като технология, и спазваме всички норми за торене, да не прекаляваме с торенето, за да може тази почва да продължава да ни дава продукция. Да, разбрах ви. Значи на около 20% стопанството ми се използва напояване, което сме изградили сами. Иначе от другите 80%, тъй като е малко скъпо това нещо, разчитаме на природата. Да. Използваме фирми за изграждането на тази напоителна система, защото това нещо е скъпо, което се изгражда като система, и разчитам на фирми, които знаят точно как да направят това нещо. Това вече предпочитаме да експериментираме и с течение на времето се доверяваме на сортовете, които виреят най-добре в даденото землище. Да, примерно пробваме в един масив, примерно както е този, го разделяме на няколко декари и го с различни сортове пробваме да видим кое ще се представи най-добре. Ясно. Значи всяка година е индивидуална по простата причина, че климата най-много зависи от това какво ще произведем като продукция и съответно цената варира, всяка година е различна. И по някой път се разбираме предварително, по някой път вече при произведената продукция разговаряме с различни търговци, за да може да намерим най-добрата цена. Ясно, разбрах ви. Определено да, по простата причина, защото работата не е малко и особено в кампания и когато се налага да има повече работна ръка, определено разчитаме. Квалификацията определено е доста трудно да се намери квалифициран човек за това нещо и реално такъв персонал почти няма вече. Продължават, такова обучение наистина има, но кадрите са съвсем малко, защото много от тях заминават в чужбина. Определено да, или от нашия агроном, който го обучава, или от нас. Определено да.